Пристигнахме! Здравей, Благоевград! 6 години откакто съм завършила. Вау! Получих един имейл, в който ми казва, че съм номинирана да участвам в награди за инфлуенсър на годината. И започвам само да въртя горната част. На едната страна, на другата страна. Държа корема стегнат през цялото време. Днес е петък и един много-много важен ден за мен. Взех си отпуск от работа, за да мога да отида на друго място, на което да свърша една работа. Споменах в някое видео, мисля, че от миналата година започнах да водя... Не, ще кажа да водя един курс. Не водя цял курс, но съм гост-лектор в американския. Правя една лекция на тема здравословни навици. И миналата година, февруари месец, ми беше първата лекция. След това направих една септември месец и сега отново е февруари и отново ще говоря за навиците, хранителните навици. Обаче реших този път да е лице в лице. Има я вече тази опция, нещата са малко по-освободени и вече студентите имат и лекции в класните стаи. И аз реших, че е време да отида и аз в класната стая, да се, как се казва, да се провокирам, да застана и да говоря пред хора. И от ония ден имам едно такова... Съм неспокойна и нервна, защото не съм го правила отдавна. Притеснявам се, не знам как ще се справя. Освен това е на английски. Аз английския го използвам на работа, но не говоря пред хора на английски. И... Не знам как ще мине. Нямам идея. Наистина надявам се да... Първо се надявам да говоря бавно, защото когато съм нервна, говоря много бързо. И това пречи на мисълта ми да тече така логично. И тъй като мисля към 9:30 да тръгна, още едно нещо, за което съм нервна, че ще пътувам сама до Благоевград, по магистралата, с колата. Бе, днес е много интересен ден. Та сега е 8:30, аз до 9:30 искам да тръгна. Затова ще отида да се поправя малко, ще се гримирам. Трябва да си изправя косата, защото е тук отзад ми стърчи. Да, ще се облека. И докато загрее колата и тръгвам. За да можеш да прогресираш, трябва да правиш неща, които те предизвикват по някакъв начин и ти създават неудобство. Защото ако нещо не ти създава неудобство, значи не е достатъчно трудно, значи не си излизаш от зоната на комфорт, иначе няма да се развиеш. Аз искам. Така че, каквото ще да става, отивам, изговарям си нещата и се прибирам обратно в София. Така, оправих се вече. Цялата ще съм в черно. Така мисля, че е най-добре. Само се чува този кожен панталон, дали не е... Дали е окей за този повод? Май добре, бе. Ай, какво толкова го мисля? Добре. Гримирана съм, ама не прекалено много. Мисля, че така е окей. Имам русче, имам спирала, имам очна линия, която между другото ми се получи от първия път. Това не се случва никога. И... Да, готова съм да тръгна, само да си взема лаптопа и изчезвам, защото сега ще има трафик 100% и това ще ме забави. Ще карам и бавно, за да внимавам, което означава, че за да стигна до Благоевград, най-вероятно ще ми отнеме час и половина
може би двама, не, два не ми се вяра, защото чак толкова бавно не карам, но час и половина поне ще ми отнема. Мале, колко съм се дръпнала напред. Мале, не е истина. Еми, така е, за да мога да стигам педалите, иначе няма как да стане. Я така. Еми, това ми е макс. Не мога повече назад. Пристигнахме! Здравей, Благоевград! Много беше добре движението по пътя. Нямаше трафик в посока излизане от София. Обратната посока обаче имаше, сигурно и до вечера ще има, но има много голям късмет, защото улиците са сухи, няма сняг, няма дъжд, така че направо много голяма услуга ми направи това време. Много съм доволна. Сега е 11 без 5, значи толкова, да, страна 9.30, от него ми е час и половина, както очаквах. Ау, тук колко е топло! Ето ни, пред Американски университет. Здравей! Ето, купчих едно време, бе? Обаче това игрище го нямаше. Е, това игрище тука. Тук има тенис, корт, футболно игрище и някакви други игрища. Нямаше ги по мое време. Сега е по-луксозно. Я само да покажа. Брей. Е, това не го бях видяла. Чакайте сега да ви покажа. Фитнес площадка дори има. Яко. Ето я там. Защо по мое време нямаше такива, бе? Ето, ако по мое време имаше фитнес площадка, може би още тогава ще я да се заребя по фитнеса. Надали. Красота. Май нищо не се е променило. Просто сега, защото е студено, няма много хора, иначе тук сигурно ще е пълно лятото. Идват майки с деца, с колички. Тук по тревата сядат хора, постелят си уделца и си почиват. Найс. Сега ще ви разведа малко, за да разгледаме Американски, да видим, да ви покажа всъщност, защото аз съм била тук, така че знам как изглежда, но да ви разходя в ABF центъра, за да видите как изглежда. Сега ще потърся, да видим дали ще се намеря на общите снимки. Значи има си стена с снимки на всеки випуск. Така. Аз съм випуск 2016, търся сега. 2006-та. Много яко. 2006-та, 2009-та. Ако съм горе, няма да мога да се видя. 2016, така ще обърна камерата.
така, това е випуск, това е моя випуск, всичките, ама това не означава, че ние сме учили заедно. Това са различни специалности хора. С някои сме се засичали в някои от курсовете, така. Аз трябва да съм на предния ред, защото съм най-ниска. Не, това не съм аз, аз нямах медал, това беше отличничката на випуска. Това момиче също... А, не, не съм аз това, бе. Аз трябва да съм намръщена, нали? Ето ме! О, Боже! Това си съм. Давай, хора, това съм аз. Чакайте. Чакайте да зумна. Ето ме. Ето тук. Най-ниската от всички. Вау! Цецке, защо си намръщена, кака? Завършиш американски, усмихни се. Това имам чувство, че е било преди... Не, колко години са минали, откакто съм завършила? 2016-2020 са 4... Май месец ще стана 6 години. 6 години откакто съм завършила. Вау! Ма, имам чувство, че е било много, много отдавна. Нищо не се е променило като цяло. Има си студенти, учат. Е, там има някакви студенти, които учат. Е, тук има също едно ученце, което е застанало седнало на диванчета да учи. Като цяло не са се променили много неща, но явно начинът, по който аз гледам на това място, се е променил, защото вече не съм студентка. И гледам по малко по-различен начин на университета, но както винаги си е супер приятно да се върнеш и да е отворен самия университет за тебе и да е толкова, как да ви кажа, да има живот, даже не мога да покажа колко е, каква е атмосферата, това не може да се каже, не може да се опише с думи. И да, тук съм на стената, нищо, че съм едно древно човече от всички, които са на стената, аз съм щастлива, че ме има, оставя за някаква следа. Хубавото на Американския университет е, че ти не влизаш със специалност, ами обявяваш специалността си в края на първата, началото на втората година. Така че имаш достатъчно време да експериментираш, да пробваш един курс, да пробваш друг курс и да видиш какво ти харесва. И сега вече отивам да ям, защото съм много гладна. Лекцията мина много добре, доволна съм, ще разказвам по-късно за нея. Обядвах, вече всичко е точно и сега ще се разходя по центъра, защото много си го обичам и си е моето място. Аз мисля, че съм споделяла, че съм израснала тука. Та винаги като се връщам ми е приятно да се разходя по центъра. От едно място винаги си взимам кафе. И ще се разходя, времето е... страхотно е. Все едно е пролет. Даже имаше момчета, които бяха облечени с тениски. Толкова е топло. Мисля, че е към 15 градуса. Абе, супер е. Някакси пролета. Винаги ми е по-приятно да се връщам, защото е оживено. Има хора по улиците. Последния път, като идвах, нямаше почти никой, защото беше много, много студено. И така, много хубав ден. Наистина се радвам, че мръднах от тази София, за да се разнообразя и ще така да подишам чист въздух. Не, че тук е много чист въздух, да има един по-различен въздух да подишам. И да, естествено, малко е странно, че вървиш с камера и говориш, ама... Какво да правиш? Трябва да се свика с тези неща, ако ще станем влогъри, известни влогъри в България. Трябва да свикнем навсякъде да сме с камерата. И да не ние сега да извадим и да се показваме. Така. А? Та мацка има като моето пълто, бе. Моето май е малко по-готино. Хоп! Мацка, много си готи набрала на тебе. Розовото много ти отива. Защото и аз нося розово. Ето ни го центъра. Това тук е най-главната точка. Това е Ларго. Едно време се казваше ГУМ. И винаги си говаряхме срещи на ГУМ. И ти казват, чакаме се на ГУМ. Та е това тук беше съответно нашия ГУМ. Но вече е нещо ново, нещо като мое. Ларго се води, така че вече се чакаме пред Ларго. Аз май не съм си определяла срещи пред Ларго, защото откакто го направиха, аз се преместих в София. Но да. Взех си кафенце. Най-обикновено мляко снес, обаче, като е от тука, някакси
Абе, днес съм много добро настроение, не знам дали забелязвате. Ето го центъра, да ви го покажа. Вижте колко много хора има. Наистина. И там седят, пият си кафенце. Има изключително много малки деца в Благоевград. Деца като цяло. Защото тук жените не се притесняват да създават семейства, да раждат. Не знам това добре ли, не е ли добре, но просто е факт. Зала 22 септември. Виждате колко много деца има наистина. Това може би града с най-висок, как се каже, приръст. Да. Общината съответно. И сега ще покажа най-любимата ми част, обаче така като няма фонтани е по-скучно. Тук обикновено през лятото пускат фонтаните и е много-много красиво. Децата тичат, играят. Така. И ще ви покажа любимата ми част от града, която вече остарява, де, но... Ето я най-любимата ми част. Вижте колко е красиво! Тук особено лятото, като пуснат фонтаните и е тук има вода, но тази част е, мисля, че е най-най-красивата от този град. Наистина много яко и това е старата сграда на американския. Наскоро получих един имейл, в който ми казва, че съм номинирана да участвам в награди за инфлуенсър на годината. Знам горе-долу за какво става въпрос, защото миналата година ли беше 2020-та? Абе, една мацка, която следвам в Инстаграм, беше номинирана, та съответно беше споделила в стори да гласуваме за нея и даже мисля, че и гласувах. Но, да, получих имейл, че тази година и аз съм номинирана. Нямам идея кой ме е номинирал, нямам идея дали един човек може да те номинира или няколко човека, нямам идея как стават номинациите като цяло. Но реших изобщо да не се занимавам, да не карам хората да гласуват за мене и да промотирам тези класации. Изпратиха ми имейла, аз го прочетох, не им отговорих. След това получих още един имейл, в който ме питат дали съм получила съответно първия имейл, ако имам някакви въпроси да се свържа с тях. И просто им отговорих, че не съм заинтересована и това е. Някой може да си каже, ти пък от кога стана толкова важна, че дори няма да участваш? За каква се взе, за каква се мислиш? Че подобни награди, не виждам някакъв смисъл в тях. Какво като получиш награда инфлуенсър на годината? И сега, нас не че ще я получа. Там участват някакви, аз разгледах списъка, участват стотина инфлуенсъри, които кой от кой по-голям акаунт, така че надали аз ще спечеля. Не, аз няма да спечеля. А въпросът е, че не виждам смисъл да се дава тая награда, за какво се дава. Бих се чувствала горда със себе си, ако съм номинирана за Forbes 30 под 30. Това вече е номинация. И това вече е нещо, с което да може да се гордееш. Аз просто не знам е така да застане да кажа, хора, гласувайте за мен, номинирана съм за инфлуенсър на годината. Дори не мога да си го помисля да го направя. И не съди абсолютно никой. Това е мое решение, аз така съм решила да направя. Аз съм решила да не участвам. Някои приятели ми писаха, че са гласували за мене. Защо не съм била казала, че съм номинирана? Отговорих им просто и така, защото за мен това е пълна глупост. Нали съм инфлуенсър, а всъщност май не съм, защото... Кой инфлуенсър се отказва от това да бъде награден? Евентуално, или просто да бъде номиниран за инфлуенсър на годината? Ами, просто... Абе, с други разбирания съм, бе, как да ви го обясня? Не ме вълнуват те неща. Мисля, не ме вълнуват. Един приятел ми писа и сега какво аз гласувам за тебе, мой вод къде ще отиде? Еми, не ме интересува къде ще отиде да гласа. Пази си го за нещо по-съществено, бро, на следващите избори да отидеш да гласуваш. Ай, не, то едното няма нищо общо с другото, да, ама... Така, интересни неща. Днес ми е супер натоварен ден и трябваше сутринта да отида да тренирам в фитнеса.
Обаче не можа да стана на време, защото с нощи гледахме филма за сестрите Уилямс. То се чух по прайта, много ме дразни. Е така като почна си закача нещата и е така като и аз почна си закачам нещата и е много грозно, ще го махна. С нощи до 2 часа гледахме филма за сестрите Уилямс с Уил Смит, който си играе страхотно ролята. Ако не сте гледали филма, задължително да го гледате. Те остана до 2 часа и съответно сутринта не можа да стана рано. Станах на време за работа. Отворих компютъра и в момента е 3 часа. Аз още нито съм ходила, нито съм тренирала и не се чувствам добре. Не съм такъв човек. Обичам да започна деня с някаква активност. Дори и стречинг не направих. Абе, абсолютно нищо не съм направила за това. Идвам си тук в моята заличка, която малко съм разместила някои неща, ще обясня някой път защо съм прибрала стойката за клек, която ето тук, но сега фокуса е друг. Та, в такива случаи какво правя? Имам си стаечката, която ми върши работа и тренирам тук. Та, сега ще си направя една тренировка за горна част. Малко съм променила програмата, по която тренирам. И затова ще трябва да обясня, защото по принцип тренирам за цяло тяло, но от една-две седмици започнах по малко по-различен начин да тренирам. Още е рано да се каже дали усещам някаква разлика. Много-много рано. Трябва да минат месеци. Но ще разкажа в някое видео защо правя тези промени. Та, сега. Тренировката ми за горна част. Изобщо не знам какво точно ще правя, но мисля да са примерно 4-5 упражнения максимум. Няма да правя за корем, защото съм в цикъл втори ден и не се чувствам много комфортно. Подута съм. Вижте сам. И корема ми в момента изобщо не е в състояние да прави каквото и да било. Затова ще правя само за рамо, за гръб, за гради, за трицепс може би. И това е. Ще загрееме набързо и един час тренировчица. Мисля, че ще ми се отрази много добре. И да ви се оплача как съм избила от стрес ли, аз не знам от какво и какво се случва при мене. Значи аз съм от типа хора, които при някакви стресови ситуации първото нещо, което се случва на лицето ми е да ми излезе херпес. Супер дразнещо и грозно е, обаче не зависи от мен. Тъй, че така ще ме гледате. Какво да прави човек? Обаче, може би ако не снимах, нямаше да мога. 20 максимум, обаче така нито трябва да се представя добре, да се покажа. И човек му се засилва мотивацията. Значи направих раменна преса с лост, направих лицеви опори, това са ми две базови упражнения. Сега, направих бутащо. Ще направя гребане с дъмбел за гръб. И мисля да направя нещо за трицепс, сега ще го измисля. Значи имам си две такива дъмбелчета. Това е колко? Между 12 и 15 кг. Петички дискове и лоста всъщност. Това е мини лостчето, да е сигурно 3 кг. Не знам, нещо е такова.
и много, много добра работа ми вършат. Не са от най-хубавите и модерните, но не мисля, че това е най-важното. И сега ще погребеме. Та тежест ми е супер загребена, аз греба с 15-16, понякога и повече, зависи. Следното упражнение аз много харесам, но не го правя често, защото по принцип не правя упражнения за ръце, правя за гръб, за рамо и те ръцете си влизат някакси. Но за трицепс, когато правя, ако съм в залата, правя на скрипец полудаун, ето така, а като съм вкъщи, правя екстензии над главата, взимам си дъмбела, окей, заставам ето така, нищо не ми е удобно. Така, хващам го и почвам да бутам нагоре. Хоп, пускам. Като това, което съм научила за това упражнение, че е важно ръцете да са ни максимално близо до главата, да не са ето така. Тоест, като започваме да спускаме, да се стремим максимално ръцете да са залепени, да не са ето така. Е, сега не можеш така да, да ги залепиш за лицето, но са максимално близо до главата. И доста си натоварва трицепса. Си мисля да направя едно за корем, но ще е отново за корем и за ръце в този случай. Значи взимам един дъмбел, ще взема малкия и това, което правя, е стоя на място и започвам само да въртя горната част. На едната страна, на другата страна. Държа корема стегнат през цялото време и усуквам. По принцип го правя с по-дебел дъмбел. Сега ще видим, дали ще взема дебелия, т.е. големия дъмбел, е този. И да видим дали ще стане. Значи хващам си го примерно ето така. Просто в момента ръцете са ми много изморени, не знам дали ще стане. И какво правя? Застопорявам долната част, не мърда и почвам да въртя. Корема влиза супер много. И ще довърша с малкия, защото ръцете ми се умориха повече от корема. Ще забързна малко. О! При това упражнение е много, много важно е дишането. Ако не дишате правилно, при самото усъкване, няма да може да си поемате правилно въздух и да го издишате там, когато съответно трябва и по-скоро е за напреднали, бих казала, ако ще слагате някаква по-такава стабилна тежест, иначе може и без абсолютно нищо да го правите, но естествено като сложиш тежест, това променя толкова много нещата. Просто упражнението се усеща по съвсем различен начин. И това ще ми е тренировката. 5 упражнения. Рамена преса, лицеви опори, гребане с дъмбел, екстензии за трицепс и накрая това упражнение за корем. Ще ги завъртя в 3-4 максимум серии.